И какво става, хора? Аз съм Налачи. Днес ще снимам малко информация. Да, малко не качвам, защото няма просто на какво да снимам. Не се сещам точно. Нищо интересно не се случва в сървърите. И се извинявам за това, обаче ми е звън на един приятел. Да. Да му обясня, че снимам. Да. Това е една част. Другото е, че аз съм админ в един сървър, т.е. в този, който съм сега. И след малко ще ви покажа айтемите, т.е. горе-долу ще направя ревю. Само да видя нещо. Когато като снимам на Fancy, снимам с повече FPS. А на Fast с по-малко. Сета. Това е... То горе-долу друго няма информация. Само, че има малко новости в Minecraft. Може след малко да заснема епизод. Между другото, намерих село. Чули? Намерих село. В кой сървър? Оня Walkingcraft при Стоян. Ока. Добре, малко ми лаги, но нищо. Прави се. И това е информацията. Ако се следи нещо друго, ще ви го кажа по време на клипа. И сега почваме от спауна. Сега ще увелича чата. Така. Седна. Спаун. И това е спауна. Нещо не ме пуска в сървъра, бе. Не знам. Как беше IP-то? Чакай. И това е спауна. Какъв този бе? И да, малко, за съжаление, копиран, но не съм го справил. Ще му кажа да направим някакъв, защото така няма да остане, разбира се. Тук си имате един джамп и тук не можете да отворите честа, обаче трябва да ни кажете на нас, трябва да имате снимка и да ни я покажете, за да ви дадем наградата. Нека почваме с ларповете. Ларп, дроп парти. Това. Някакъв тъж чест, бе. Скривайте ми тук. Фук. Warp enchant си е на спауна. Не на спауна. Warp clear. Май на спауна има енчантник. Тук е на 20 левел, тук е на 10, 20, 30. Warp, end.
От тук си взимате полшенки, много са скъпи, обаче ние ще ги оправим. Тук си взимате всякакви полшенки. И така. Ларп. Жел. Някакъв затвор. Да, още не е готов. Латквата мелха, бе. Нелха ми. Недър. Мисля, че тук е PvP. Не знам. Малко лаги. Нищо. Ох. Много лаги. Ларп PvP. Сещам се от към лаги, защото съм в недъра. И да, това тук е PvP-то. Ако някой използва хак, е бан. Да, вие ще се видите, защото много ми лаги на мен, не знам защо. Warp Rules. Там си четете. Админи. Всякакви такива. Даже вече имаме и Owner. И повече няма да правим нови админи. Warp Shop, който още не е готов, защото няма табелки. Да, ето го. Warp Sprint. Също много залага. Аз по Power Sprint. И компас 1. Ето тук, така. Тук малко е малък. Тук си минавате. Лад от 114 FPS ми падна на 0. И не, там е всъщност началото. И ето го края. Ето тук влизате и ние ви даваме наградата. И това беше от ревюто и информацията. И чао!